Ако децата срещнат проблеми онлайн, е важно да знаят как да реагират и къде могат да потърсят помощ. Ето какви стъпки могат да предприемат. Всяка социална мрежа или приложение, например Facebook, Instagram или TikTok, има функция за докладване на съдържание или потребители. Обяснете на децата защо и как да използват функцията докладване. Децата могат да докладват на администраторите за неподходящи снимки, съобщения или за съмнителни профили. Ако детето е жертва на кибертурмоз, трябва да се запазят доказателствата, копия на имейлите, екранни снимки, копия на съобщения и да бъдат уведомени преподаватели, училищният психолог или други институции в зависимост от тежестта на турмоза. Важно е децата да се чувстват комфортно да споделят притесненията си. Насърчете ги винаги да говорят с родител или с по-възрастен роднина, ако нещо ги тревожи. В случай на сериозен проблем, учителят или училищният психолог също могат да помогнат с правилна преценка и избор на подходящи действия. Българският център за безопасен интернет защитава децата и младежите в интернет от 2005 година с частичната финансова подкрепа на европейските програми Безопасен интернет, По-добър интернет за децата и Дигитална Европа. На сайта, връзката може да намерите в описанието, има гореща линия за консултации. Има и телефон за помощ 124 123. Линия за деца и родители. Може да докладвате за незаконно или притеснително съдържание и на имейл. За 2024 година са обработени над 300 000 сигнала за онлайн злоупотреби. Центърът организира консултации за родители и обучения за деца. При по-сериозни случаи, като тежки заплахи или разпространение на незаконно съдържание, може да сигнализирате и Главна дирекция „Борба с организираната престъпност“. Отдел „Киберпрестъпления“. Може да подадете сигнала си на сайта, линка може да проследите в описанието, чрез имейл или на телефон. 08855255545. Какво да правят децата при конкретни заплахи? При фишинг или измами, научете децата да не предоставят чувствителна лична информация онлайн. Ако получат подозрителни съобщения или линкове, трябва незабавно да уведомят възрастен. При сексуални заплахи или турмоз, обяснете им, че ако някой ги кара да изпращат снимки или ги заплашва, това е сериозен проблем и трябва веднага да потърсят помощ от възрастен или да се свържат с Националния център за безопасен интернет. При телефонен или кибертурмоз обяснете на децата да не се поддават на първоначалния натиск и заплахи. Препоръчителното поведение е да блокират и докладват потребителя, който ги тормози, и да се обърнат към възрастен за подкрепа. Разяснете на децата, че запазването на доказателства е важно за разрешаване на проблема. Научете децата как се прави екранна снимка. Насърчете ги да правят екранни снимки на съобщенията или профилите. Важно е да се запазят връзки или копия на заплашителното съдържание. Научете децата да разпознават червените флагове. Обяснете им, че не е нормално или законно, но ще има хора, които ще ги притискат за информация или снимки. Насочете ги да разпознават неочаквани, непоискани или необичайни съобщения от фалшиви приятели, които искат пари или лични данни. Използването на тези стратегии и ресурси ще помогне на децата да се чувстват по-уверени и подготвени да реагират при среща с проблеми в интернет. Важното е да знаят, че никога не са сами и винаги има помощ.